Те преди така си беха, не се. Уф, его. Той Weapon Lord е топ 1 на това. Не знам, Топ въобще не мога да видя. 1 по Gearscore. Ще го покажа. Следващия хит ги сваляме. Его изразовичко. Си още не мога да ще го видя след малко. Това ми вкара. Много бе. Почти 500 демидж. Дълго прави 34-ката. Добре, той страна. 7414 гирско. Той къв герой всъщност? Стрелна. Само влиза на това. Как се за... Та ги заинахме трима човека, бе. И та нормално. Кое му е нормалното? Три. Нормално, те са глупаци. Виж, единия стреля. Ние двамата му стреляме. После другия стреля, ние му стреляме. По един ги избихме. Как се почувствах добър, разбираш? Така че се горе и тая. Там има още един. Не е само як пантерата. Ау, човек. Естиято е долу. Как му взех на коса? Ей тук, ела да го убием дясно. Кафата е под нас, влиза. Е, 800. Ние ги сплискахме. Смъчкахме. Не мисли, че сме първи, втори, а не точно. За малко ще да сме така. Тук не ни пука дали бием, дали губим, важното е пари да вадим. Ние чисто излезнахме. Да, чисто. добре. Много добре. Кога стайка бил Епан Лода ли? Ати животното. Изравни. Така. Човек, бе. Тук, Ето. когато има много артилерии, имаме една шокираща тактика, която често успява, дай да я приложим. Къде Е, мина? от тук през центъра и е от тук по този път и да им влезем. Не се Добре. усещат. Докато се усетят сме им в гръб. Полев ние. Тук един път така направих 9 кила. Добре. Ай си разделиме по 4,5 стая. И не работи на 100%. Некой път ме светкат много отрано и ме предвиждат, че върва натам. Добре, искаш да... О, ще си карам и пръв, няма проблем. Не, пази къде. Какъв е то ES5, какво говоря? Да имаме ли такъв танк тук пред? Да, има. И се петака е много здрав. Ние не сме ли? Наха ни. По-здрав е от нас. Кри се зад камък.
О, артилериите пуснаха зад мен. Затова зад камък.